Здравейте, късата! Извинете ви, канала, аз съм Коко Къза. И днес играеме в The Pack. Но не истинския, наш. Втори пак. И да. Така, днес мене е Любо, Stone Strike, сигурно познате. Тук, ако ще чуете, що къща ми прилича на лайно, това е, защото иска да си я направя като на славянски къщи. Като на славяните къщи. Не знам, не знам. Да. И там имам един, два, 4 етажа, май. Да, 4 етажа. Най-долния ще ми се печките и крафтят не. Ох, Майнкрафт, колко си гадна. 100 часа не може да си намеря това за звука. Как ще ми да? Майнкрафт. Коко? Да. Помежду другото, понеже Мил е нещастно копеле, което искам да го прибия. Не е нещастно копеле, да извинявам се. Ох, какво направи? Не е нещастно копеле, ама той скоро няма да джойне тук, затова... Мога да чуеш колко си ще. На. Виж какво ще ти дам. Тиги-тиги-то. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Не ми пука на кой са вече са мои. Ама пази си ги с дракона тия. О, така е. Ти на няколко етажа си направил. Много ясно. 5 лут, дали ще ми така по 8. Абе, от стане, добре. Още 8. Обаче колко действително къщата ти прилича на лайно. Знам. Така, сега напослед, тук ще ми най-секретните неща. Обаче само да кажа, понеже съм любопитен и надявам се му да не гледа този клип. Той все едно ще гледа някой по-велик от него. Той Надявам се му да не гледа този клип, защото аз знам, че от време на време ти следи клиповете. Ще му тествам крилцата. Колко излезни си от къщата и наблюдавай. Стой са. Чакай, Чакай малко от по-високо си кача. И така, ако питате, да, това съм аз с моя щит, да. като него. Е така. Леса. Стой! Не! Мангал! Видяхте! Майка ти! Help me! Люко! Critical! Като скочи, така ли? Да. Не го бия! Майк, не? Боже, аз го бия с лопата. Аз не мога на целя. Така спай. Пусна картоф! Майка ти ще бабе малко. Може ли картофа? Дам. Майк! Чакай. Майки! Аз съм на... Ти ми педерашто умри, бе! Help me! Лайно! Не ще да мре, бе! Евелина така шибана. Дай картофчето. На. Направя фермичка. Която че е лично моя. И твоя. И не е му.
Без на Емил! И на Боби може. Без на Шитни. Уф. Добре, тествахме крилцата на Ранго БГ. Надявам се да не гледа този клип, защото ще е малко неприятно. Да съм му използвал помежду другото, тия подаръци тука. Така, спирам клипа за малко. И така, където продължавам клипа си. Да, може би има малко по-различни статове, защото... Да, малко така позабравих за клипчето. И... Да, направих си фейничко такова, сега ще го покажа. Така. Оп, така моркови. Това е пшеница, освен това са картофи. Това е шуъркейн, не знам кой не го знае това. Нали, захар. И може би ще легна да спора. Оп, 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 оп. И така малко бъди. Произвелата. Да проверя на каква на другите хора. Нека да затворя на това е къща. Повече тук е недъра, където излезе едно малко нагло бебе, зомби. И да, там малко ни понаби, ако мога да го кажа. Не, всъщност доста. Да. Не знам къде това още. Къща ми прилича на папа. И да. Къде са още се? Много чудо, тъй като гледам се, нали, направи да се подават с един приятел, който се казва Емануил и той може да гледа и също. Кажи табелките, май ще посочи, добре. Така, ето, почнете ги, защото аз може да не се чуя много добре. И така, надявам се сте ги почули. Ако не, нали, ако ме чувате добре, от твоите... Какво? Добре, това малко така от твоя приятел, Любо и Боби, добре, хепи бъде емо и надяваме се да ти хареса приятел. Да ти хареса приятел. И да, сега ще ви кажа кой може. Така, тук има доста добър. Лък, я виж ти. Джамбо, студио, малко ми стои, че са ги читнали тези неща, не знам защо. Така, тук има криле, който ги използва. Потом, специално за емо. Така, това е за лек. Абе, трябваше направо да го направят един лек. Тук малко така букучите и красиви казаха. Да. Не са, някой ще кажа, че не са букучи, нали? Всъщност, и аз така казах, но да. Special Arala, не знам какво прави. Да ви кажа, ако може да напишете в коментарите, ако знаете. И също като темата, да, аз я показах. Взех си много чата. Много скина ми. Ами, аз си имам чакило. И да, това беше тестовата площадка на Любо за крилцата. И така. Това. Както може да видите. Дракон на Юм. Може някой да не се досещат, но дракон.